Добър вечер! Вие гледате централната емисия новини на Евронюс България. С мен Бетина Михайлова. Темите от днес накратко разказваме сега. След потопа, питейната вода в Севлиево ще бъде пусната най-късно утре, увери регионалният министър. 3 вида помощи ще отпусне държавата на пострадалите от стихията. Ден на траур в Благоевград, след като 16-годишно момиче беше открито мъртво пред жилищен блок, а малко по-късно беше намерено и момче с тежки травми. Прокуратурата повдигна обвинение по случая за умишлено убийство на 20-годишен мъж. Съединените щати и Иран преговарят за край на войната, но остават няколко точки, по които двете страни не са постигнали разбирателство. Една от тях е за ядрената програма на Техеран. Силен натиск срещу испанското правителство. Хиляди хора протестираха в Мадрид срещу високите цени на наемите и жилищата. Ситуацията в Севлиево е критична. Това заяви в ефира на Евронюс България кметът на общината доктор Иван Иванов. В града и 6 села няма питейна вода. До момента са установени щети в 85 къщи. Най-вероятно те ще достигнат 100 на брой. Няма хора останали без дом, 2 са настанени в болница. В града днес дойдоха 3 министри на регионалното развитие и благоустройството, на труда и социалната политика и на земеделието и храните. Те поеха ангажимент водата да бъде пусната най-късно утре в средата на деня. 3 вида социална помощ ще бъдат предоставени от държавата на пострадалите от наводненията в Севлиево. Еднократна помощ в размер на 1171 евро, допълнителна помощ също през Агенцията за социално подпомагане в размер на 1500 евро и до 1300 евро помощ за подмяна на електроуредите, на оборудването, което е унищожено през фонд социална закрила. Всички помощи се изплащат изключително бързо и за тях има осигурени пари в държавния бюджет. По предварителни данни, около 3000 декара са пострадали от бедствието. Всичко върви по график. Надяваме се героите, които строят в тези трудни условия, в рамките до края на деня или началото на утрешния ден да има вода. Причината очевидно е природна. Ако има и други причини, разбира се, ще бъдат констатирани и установени. Днес бях на терен и видях изключително много пострадали 2 животновъдни обекта. Пасищата, единия е с 500 декара, пасището е наводнено. Животните нямат къде да пасат. Една кравеферма видях, там също положението е много зле. Създадена организация, общинските служби земеделие са на терен. Кметът на общината обясни причините за наводнението. В града валежът беше 70 литра на квадратен метър, но на връх Ботев падна 140 през нощта. В същото време язовир Стамболийски беше пълен и нямаше как да поеме това огромно количество вода. Тя заля градската пречиствателна станция. Това е другата причина. Градската пречиствателна станция е най-ниската точка на канализационната система на града. Тя остана под вода. Голяма част от водата излезе именно през канализационните колектори. Парична помощ ще има и от общината, увери кметът. Щетите след водната стихия в Дряново са огромни, а бедственото положение в района продължава. Разрушени са пътища и мостове, 2 стадиона в града и в Царева ливада до вчера бяха под вода. От днес тежка техника и доброволци започват почистване на стадиона. Доброволци, сред които и състезатели от футболния отбор Локомотив, от сутринта започнаха да разчистват стадиона в Дряново. В момента сме се на дъното на речно корито. Те, че сами може да си представите за какво стана въпрос. Този контейнер беше чак оттатъка на тенис кортовете в далечината. Оттам е дошъл тук. Как ще се справим, не знам, ева на доброволците. Много доброволци, много хора се свързаха лично с мен, с други хора. Надяваме се държавата, общината, всички инстанции по реда, където са да помагат. Засегната и 165-годишния каменен мост, строен от Кольофичето. Моста на Кольофичето и спортната зала, и наводнени къщи, имаше доста маркучи изкарани, отводняваха хората, но за жал срещу природата не може да се направи нищо. От общината търсят още доброволци, осигуряват инструменти и ръкавици. Местните очакват помощ от държавата за справяне с последствията.
Ден на траур в Благоевград, след като 16-годишно момиче беше открито мъртво пред жилищен блок в квартал Струмско, а малко по-късно беше намерено и момче с тежки травми. Разследването сочи, че 4 младежи са празнували в апартамент, а единият от тях поръчал по интернет наркотик, който предизвиква силни емоции и халюцинации. Самият той е бил в неадекватно състояние. 2 са задържани. На единият от тях вече му е повдигнато обвинение за умишлено убийство. Той е на 20 години. Предполага се, че е склонил или е принудил 2 да скочат от прозореца. Наложена му е мярка за неотклонение за 72 часа. В блока в квартал Струмско хората разказват, че досега не са забелязвали проблеми с апартамента от 5-ти етаж. Знаели само, че там живеят тинейджър с неговата майка. В районното бяхме аз, моя син. Това какво сме чули? През нощта дали сме чули нещо, дали познаваме хората. И така аз не ги познавам. Според последните информации на купона е присъствал студент по философия от Югозападния университет. За сега към него са насочени подозренията за евентуална агресия, проявена в апартамента. Към този момент това момче никога не е показвало такова държание или че има пристрастие към наркотици или наркотични вещества и показвало е добро отношение и знание на любопитство към знанието. Според експерти, смесването на упойващи вещества може да доведе до крайни реакции от този, който ги приема. Това е възможно обяснение за трагедията с момичето и момчето, паднали от 5-ти етаж. Агресията е, как да ви кажа, не само неконтролируема, но и неосмислена. В момента, в който те правят агресията, те не знаят какво правят в действителност. И затова, примерно, наказанието за убийство или за насилие на един наркозависим трябва да минава през медицината, а не през правото. Защото тук говорим за болни хора. Аз изключвам тук да има една за първи път употребили и така нататък. Тук има продължително въздействие. И ние нямаме представа мозъка в какво плува. Доктор Любенова, която дълги години беше председател на съвета по наркотични вещества, е категорична, че са необходими спешни мерки, свързани не само с превенцията, но и с лечението на вече зависимите. Няма лечение. Това е нещото, което има частни възможности за лечение. Те първо са кратки като време и второ са много скъпи. А част от родителите не могат да плащат. За мен няма разлика в децата дали са богати или бедни. За мен всяко дете, което има нужда, трябва да получи съответната помощ. И другото, което мен много ме огорчава, е пасивността на родителите. Момчето, настанено в Пирогов, продължава да се бори за живота си. Травмите му от падането са много тежки. 5 души са задържани за контрабанда на наркотици през страната. Полицейската операция е проведена на границата с Република Турция съвместно с агенция Митници. На изход от страната е спрян за митническа проверка лек автомобил, в който са намерени множество вакуумирани пакети. Те са били укрити в специално изградени тайници в седалките на превозното средство. Установено с полеви тестове е, че съдържат марихуана с общо тегло над 31 кг, възлизаща на над 250 хиляди евро. Опасни условия за пациентите в Държавната психиатрична болница в Севлиево е установила внезапна проверка на екип към омбудсмана след ремонт за 1,4 милиона лева по плана за възстановяване и устойчивост. Инспекцията е установила мухъл по стените, падаща мазилка и влага в помещенията. Сезирана е прокуратурата, Министерството на финансите, Сметната палата и Агенцията за държавна финансова инспекция. Има съмнения за необосновано разходване на парите, както и за дублиране и завишаване на разходи по дейности, които вече са били заложени в първоначалния договор или изобщо не са извършени, пише в доклада си омбудсманът. В болницата все още няма изградена пожароизвестителна система, както и асансьор за трудноподвижни пациенти. До министъра на здравеопазването са отправени препоръки за изясняване на причините за липсата на контрол, за забавянето на строителните дейности, както и за неизпълнението на ключови мерки за безопасност. През септември миналата година министърът на здравеопазването се запозна на място с ремонта на болницата.
В последния от поредицата почивни дни от Пътна полиция въвеждат мерки за овладяване на трафика. Според ведомството, само за последните 24 часа са издадени над 4000 фиша за нарушения. 700 екипа на МВР следят за нормалното движение по пътищата, а тежкотоварните автомобили с ограничено движение в посока София. С ограничаване на движението на тежкотоварни автомобили, това ще създаде предпоставки за лесното преминаване на леките автомобили, на влизането в столицата. Тази забрана до кога е за товарните автомобили? Считано от 12 часа днес до 20 часа са ситуирани служители както на входните артерии на столицата, така и в вътрешността на София, където очакваме съответно движението, което ще влезне, равномерно да се разпредели по основните направления булеварди в градската част. 60-годишна жена загина в тежка катастрофа в Благоевградско. Трагедията се разигра този следобед на първокласния път Е79 след Симитли в района на разклона за село Черниче. По първоначални данни при изпреварване, управляваният от нея лек автомобил се блъснал в друга кола и навлизайки в лентата за насрещно движение се ударил в товарен автомобил, който е бил паркиран в отбивката на пътя. Сега към международните теми. Светът следи дали Съединените щати и Иран ще се разберат за край на войната и отварянето на Ормузския проток. Дипломати от двете страни преговарят усилено в последните дни по проект на споразумение, за което президентът Доналд Тръмп каза, че, цитирам, до голяма степен договорено. Но все още съществуват точки от този проект, по които има разногласия. Иран е дал сигнал, че е склонен да се раздели с обогатения си уран. Иран се е съгласил по принцип да се откаже от запасите си от уран. Това съобщава Ройтерс, като се позовава на анонимен служител от американската администрация. Вашингтон е получил принципното съгласие на Техеран по този въпрос. Висшият служител е заявил, че Съединените щати са научили, че върховният лидер на Иран е одобрил общия модел на сделката. Все още няма потвърждение от Техеран или уточнение какво означава принципно споразумение. Големия въпрос е не дали Ислямската република иска да се раздели с запасите си от обогатен уран, а по какъв начин. Ирански източници съобщават за Ройтерс, че в бъдещи етапи от преговорите могат да бъдат намерени осъществими формули за разрешаване на проблема, включително разреждане на урана под надзора на ядрения регулатор на ООН. Според Международната агенция за атомна енергия, Иран разполага с 440 кг уран, обогатен до 60% чистота, което е близо до нивата от 90%, предназначени за създаване на ядрено оръжие. Президентът на Иран увери, че страната му не се стреми да притежава ядрени оръжия. Готови сме да уверим света, че не се стремим към ядрени оръжия, не се стремим към нестабилност в региона. Източникът на нестабилност е Израел, който преследва описвана от него визия за Велик Израел и използва различни средства, за да поддържа войната, хаоса и разделението. Докато Съединените щати и Иран продължават да преговарят по мирното споразумение с посредничеството на Пакистан и Катар, президентът Доналд Тръмп е казал на своите представители да не бързат да сключват сделка с Иран, защото, цитирам, времето е на наша страна. Иранската агенция Тасним съобщи, че една или две точки от споразумението все още остава да бъдат разрешени в хода на преговорите. Тръмп е заявил на лидерите на няколко арабски и мюсюлмански страни, че ако бъде постигнато споразумение за край на войната, очакват те да нормализират отношенията си с Израел. Това съобщи изданието Axios, като допълва, че според официални представители искането е било отправено по време на телефонен разговор с лидерите на 8 държави, сред които Турция и Пакистан. Те са подкрепили евентуалното мирно споразумение с Ислямската република. Десетки държави ще участват в разчистването и освобождаването на Ормузския проток, който сега е блокиран от Иран. Но преди да се пристъпи към мисията, трябва да бъде подписано мирно споразумение между Съединените щати и Иран. Великобритания показа пред журналисти някои способности в това направление.
Великобритания се подготвя да оглави рамка от 40 държави за разминиране на Ормузския проток, но едва след като бъде постигнато мирно споразумение между Съединените щати и Иран. Президентът Доналд Тръмп обвини съюзниците, че не са му помогнали с отварянето на ключовия морски път, дори обиди възможностите на британския военноморски флот. В южния край на Иберийския полуостров, в британската отвъдморска територия Гибралтар, кралския флот се подготвя за мисия по разчистването на Ормузския проток. Десантният съд Лайм Бей е оборудван с сонари за засичане на експлозиви под и над морската повърхност, както и с роботи за обезвреждането им. Реалността е такава, че когато получим позволение, ще отидем и ще отстраним минната заплаха. Ще възстановим движението на корабите в Ормузския проток. Видяхте някои от възможностите ни в Лайм Бей. Тези способности се повтарят и в други държави от 40-членната коалиция, за да можем да се справим с този проблем. Някои от мините са взривени, други са скъсали въжетата си и са отплавали. Търговските и застрахователните компании се нуждаят от абсолютна сигурност, ако искаме отново 120 кораба да преминават през Ормузския проток. Около 600 кораба и танкера са блокирани в Ормуз от началото на конфликта, което води до по-високи цени на петрола, земеделските торове и храните по света. Лайм Бей ще отплава за международна операция за осигуряване на безопасността в пролива. Десантният кораб ще се свърже с разрушителя Драган и съюзнически кораби за въздушна подкрепа, след което ще се насочи към Суецкия канал и оттам към Персийския залив. Това са сензори, които използваме, за да открием и идентифицираме мините. Има сонар на борда, който бързо сканира морското дъно, дава ни точна картина и ние можем да вземем решение как да продължим на следващия етап. Иран може да е използвал огромно количество и видове мини, за да блокира преминаването на пролива. Те биха могли да бъдат задвижвани от ракетен двигател, кабелни или дънни. Могат да се задействат от звук, движение или дори светлина, когато кораб преминава над тях, като потенциално пробият дупка в корпуса му. Най-малко 8 души са загинали при нова вълна от руски и украински атаки с дронове и ракети през последното денонощие. Удари има както по украински градове, така и по руска енергийна инфраструктура в Белгородска област. Новата ескалация между Киев и Москва идва само дни след едни от най-тежките руски бомбардировки над Киев от началото на войната. Москва заяви, че атаките са ответен удар след предполагаем украински дронов удар по общежитие в контролираната от Русия Луганска област. Киев отрича обвиненията и твърди, че е поразил руски команден център за дронове. В контролираната от Русия Горловка в източна Украйна местните власти съобщават за 4 загинали, сред които и 2 тийнейджери. Москва обвинява украинската армия. В руската Белгородска област при ракетна и дронова атака е загинал 1 човек, а друг е ранен. Според местните власти са нанесени щети по енергийна инфраструктура, а в части от региона са прекъснати токът и водоснабдяването. Удари има и в няколко украински области. В Херсонска област 2 души са убити, а 16 са били ранени при руски обстрел с ракети, дронове и артилерия. В района на Харков при ракетен удар по град Дергачи е загинал 1 човек, а 2 са били ранени. Допълнително 8 души, сред които и 6-годишно дете, са пострадали в Днепропетровска и Запорожка област. В Павлоград дрон е ударил 9-етажна жилищна сграда, като кадри на спасителните служби показват голям пожар и гъст черен дим. И двете страни продължават да отричат умишлени атаки срещу цивилни. Хиляди хора протестираха в Мадрид срещу покачващите се цени на наемите и имотите. Средният наем в столичната област надхвърля 1500 евро на месец. Демонстрантите настояват за възстановяване на безсрочните договори за наем и мерки за намаляване на наемите. Освен това, искат и повишаване на минималната работна заплата. В Мадрид хиляди хора протестираха срещу високите наеми, довели до изхвърлянето на много граждани от пазара на жилища. Ситуацията с жилищното настаняване е особено драматична в големите градове, като столицата и Барселона. Кризата е основна слабост на социалистическият премиер Педро Санчес преди изборите през 2027 година. Демонстрантите настояха да се гарантира правото на достъпно жилище. Искаме съседи, а не туристи, пишеше на плакатите им.
Правителството може да твърди, че взема мерки, но реалността за тези от нас, които живеем под наем, е, че получаваме известия от нашите наемодатели за напускане на жилището. Единственото, което ни предлагат, е вдигане на цените, което е злоупотреба. Не можем да си позволим наемането на жилище от някои частни сайтове. Протестът дойде след като десетки хиляди хора протестираха срещу правителството на Педро Санчес. Срещу него зрее недоволство заради скандали за корупция и несправяне с жилищната криза. Купуването на жилище в Испания стана невъзможно за мнозина, като натискът на пазара и спекулациите водят до вдигане на цените в големите градове и крайбрежните райони. През април правителството прие мащабен план на стойност 7 милиарда евро за строителство на повече общински жилища през следващите 4 години и предоставяне на помощ на младите наематели и купувачи на жилища, които са най-силно засегнати от високите цени на наемите. Живея с баба си, защото ситуацията за много млади хора като мен е сложна. Трудно е да се намери жилище под наем заради високите наеми и ниските заплати. Отделен указ, който би удължил временното замразяване на наемите, не беше приет от парламента, което в краткосрочен план изложи правителството на Санчес на още по-голямо недоволство. Основно искане на протестиращите е правителството да предприеме по-строги мерки срещу туристическите наеми в големите градове. Папа Лъв 14 отправи остро предупреждение за рисковете от изкуствения интелект в първия си мащабен официален документ като глава на Римо-католическата църква. Според него, неконтролираното развитие на изкуствения интелект може да засили конфликтите, дезинформацията и дори да тласне света към безкрайни войни. В енцикликата Величественото човечество Папа Лъв 14 призова правителствата по света да въведат по-строги правила за развитието на изкуствения интелект и да не оставят контрола върху технологиите единствено в ръцете на частни компании. Документът от близо 43 000 думи беше представен във Ватикана в присъствието на представители на технологичния сектор, включително съоснователя на компанията Антропик Крис Ола. Папата предупреждава, че автономните оръжейни системи вече се развиват почти отвъд човешкия контрол, а използването на AI във войната трябва да бъде подчинено на най-строги етични ограничения. Според него не е допустимо машини да вземат решения за отнемане на човешки живот. В 14 отправи и директен апел към политическите лидери. Подобно на ядрената енергия, изкуственият интелект трябва да бъде в услуга на всички и на общото благо. Решенията, свързани с технологиите, никога не трябва да се отделят от съвестта и отговорността. В текста той критикува и отслабването на международните организации, както и печалбите на оръжейната индустрия, които според него подхранват съвременните конфликти. Папата дори обявява традиционната теория за справедливата война за остаряла, като това е едно от най-категоричните подобни изявления от страна на глава на католическата църква. Освен за военните и AI, енцикликата засяга и социалните последици от технологичния бум. Папата говори за нови форми на робство. Хора, работещи в тежки условия за добив на редкоземни елементи и производство на устройства, необходими за развитието на изкуствения интелект. Българин номер 1 в света на математиката Никола Веселинов от Софийската математическа гимназия беше отличен в категория Млад учен на Международен форум в Съединените щати. Ученикът е категоричен, че най-важното е човек да бъде отворен към нови възможности, а ръководителят на отбора, доктор Константин Делчев, смята, че е нужен по-голям интерес от страна на държавата към науката и насърчаването на младите таланти. Изобщо не очаквах, че проектът е бил оценен толкова високо. И разбира се, много се зарадвах, защото зад този успех стои много труд, далеч не само от моя страна и хора, които са ми помагали по пътя. Това е признание на най-високото възможно ниво. Ние имаме изключително добри училища с изключителни учители. СМГ Кадет Никола учи едно от тях. Умеят изключително добре да мотивират учениците да се занимават с наука, да се занимават с състезания. След това, действително, ние имаме една много добре организирана система, една от най-добре организираните в Европа, смело можем да кажем. Така се разделяме. От мен и целият екип на Евронюс България. Приятна вечер!